Толкова много науки, толкова постижения има на Земята и извън нея, но единствено със своята уникалност и вечност е фермерството и всичко свързано с него. Фермерството е любов към животните, земята и ветеринарната медицина. Земеделската наука има само доброта и благородство. В най-голямата си степен на развитие като наука не може да се направи нещо зловещо за природата. И химията, и физиката, и електрониката са изумителни науки, но ги впрегнаха в адски унищожителни дейности. Земеделието не може да бъде включено в такава дейност. То притежава уникална характеристика, земята ни дава послания, които са изпълнени с надежда, че живота може да бъде продължен и осмислен с нещо хубаво, пък било той дребно като житено зрънце. Фермерството и младостта са свързани помежду си. С научаването и овладяването на този труд, с правото да се казва на мързеливите, както и на честните и трудолюбивите, че са такива. А каква творческа енергия е необходима, която се зарежда от изгряването на слънцето, от смяната на цветовете и ароматите. Това е новия ден, пълен с очаквани неочакваности, с нови мисли и нови хора. И как се отплаща за цената на честта и човешката гордост, и двете напълно заслужени. Защото всеки от фермерите притежава в себе си блясък и същевременно простота и сърдечно чувство за общност. Многолик е този труд и колко лесно и успоредно с това настоятелно докосваме словността и насочва интуицията на младия човек към необозримия безкрай, който се нарича фермерство. Младите специалисти с очите си виждат това магическо съвършенство, създадено от Твореца и природата, и те със своя труд помагат да се запази тази приказка, в която вземат дейно участие с много любов, знания и умения. Мъдрите хора казват, че характера на човека е неговата съдба. Младите фермери каляват характера си в земеделската наука и с работата си, и така те са щастливи и удовлетворени.